къде бях току-що? На Западен парк? Кой лъч? Първи, втори, за първи и четвъртия пример, по-точно нека да ги объркам. Кой е номер, защото понякога се бъркам, знаете, не е лесно. Първи, четвърти беше или втори, трети. Вие знаете ли магнитно мозъчно как се объркам на някаква метеостанция с продължението? Не че главата ми нещо хлопа, за хапчата и продължението, но новия метод, тъй като сме космическа сила, долу къде. Вие знаете ли къде е кораба за стартовата площадка, долу на Земята, защо не? Сигурно и това ще правят нашите инженери на държавно ниво, ама и частния сектор ще правят също. Обаче познайте кой повече парички има. Парички има държавата. Що? Защото ние всички плащаме данъци и с продължението. Що? Защото е нормално. Но ще ви кажа още едно нещо с допълнението. Коя е следващата метеостанция? Къде? В София, естествено. А къде са столичани? В София област. Да ви кажа защо по този начин. За да няма разделение между хората, за крат, кой е откъде е роден, кой е роден в София, че кое е поколение. Той е хубава пак тема. Но столичани са от София област. А софиянци, аз, да е по-лесно, софиянец от провинцията, от град Добрич. Защо го казва това град Добрич? Защото по този начин за град Варна. Сега видяхте тона ми и продължението, спрямо упражнението ми на български език, спрямо жоте бъкло, мадмазяй. Променям си малко дикцията, своеблосото. Сега съм в Люли. Защо ли? Защото е квартал Люли. А има ли метростанция? Естествено за първи, втори, за продължението. Та за честотата на автомобилите стари и нови, ако имаме една метла и ми дават по 100 лева, за 4 часа ще метем, ма без почивка. И след обед още 100 лева, така, бруто. Защо ли? Така се е случило, сега знаете, за 40-50 лева трябва за фирмата, трябва за държавата, за общината, очистване, хигиена. Те са различни етапи. Метене, изметване, машини, за излъскване, за хигиената и така. Защо не се пуснете по този начин? Най-добрият печели първи. Това, което мога да кажа. Мерси. Но кой ще умре първи? Няма такъв човек. Това са по-негото. Аз имам един лев, сега първи ще умре. Ако имам 2 лева, втори ще умре. Или 3 лева, трети да умре. Вижте ли колко сме с цените спрямо като влезете да пазурате нещо. Пълна лудница за децата, носите простоти и глупости. Това е метафора за сел, да може да се почините да мислите положително. Или един лев след един ден, спрямо една седмица, един месец, една година. Това е по начин, по който мома намерите, за колко? Безплатно, естествено, вътре в канала, кой? В интернет, пишете името ми, с продължението, как се казвам, тайно. С Анна, бъркате ме с самолета Анна, да ви е по-лесно, а той най-дълг. Да бъде. Благодаря за вниманието.